за делимост на 2, 3, 5, 9 и 10. Какво означава признак за делимост? Това означава да можем да разпознаваме кое число се дели на 2, кое число на 5, на 10 и така нататък. Кои числа се делят на 2? Всички числа, които са четни, се делят на 2. Всички четни числа. А кои са четните числа? Това са числата, чиято цифра на единиците е 0, 2, 4, 6 или 8. В четвърти клас и даже от първи клас учите единици, десетици, стотици, хиляди и така нататък. Т.е. цифрата на единиците. Интересувани последната цифра да бъде четна, да бъде 0, 2, 4, 6 и 8. Числото 3276 се дели на 2, защото 6 е последната цифра, цифрата на единиците и тя е четна. Щом е четна, значи се дели на 2. Числото 7221 не се дели на 2, защото последната цифра е 1. 1 е нечетна цифра и 1, съответно 1 е нечетно и 7221 не се дели на 2. Признак за делимост на 5. Кои числа се делят на 5? Отново гледаме цифрата на единиците. Само тя ни интересува. Ако тя е 0 или 5, значи числото се дели на 5. Числото 275 се дели на 5, защото последната цифра, цифрата на единиците е 5. Числото 7060 се дели на 5, защото последната цифра е 0 и 0 се дели на 5. Ако имаме число 1324, това число не се дели на 5, защото последната цифра, цифрата на единиците е 4, не е 0 или 5, съответно числото не се дели на 5. Признак за делимост на 10, отново гледаме последната цифра, цифрата на единиците и тя трябва да бъде 0. Ако е 0, значи се дели на 10. 370 ще се дели на 10, защото последната цифра, цифрата на единиците е 0. И от тук всички числа, които се делят на 10, се делят и на 5, защото казахме, че на 5 се делят тези, които завършват на 0 или на 5. Тоест всички числа, за да се делят на 10, завършват на 0, съответно те се делят и на 5. Признака за делимост на 3 на 9 е един и същ. Трябва да събираме цифрите на числото. Сбор от цифрите на числото. Какво означава това? Например, имаме числото 367. Събираме цифрите 3, цифра 3, плюс цифра 6, плюс цифра 7. Като ги съберем, това прави 16. Ако полученият сбор се дели на 3, значи числото се дели на 3. Същото важи и за 9. Ако се дели на 9, значи числото се дели на 9. Това число е 16, то не се дели нито на 3, нито на 9, значи числото 367 не се дели нито на 3, нито на 9. Друго число нека да вземем, например 768, примерно. 6 плюс 8, 7 плюс 6 плюс 8, 7 и 6 е 13, плюс още 8 прави 21. Сега 21 се дели на 3, така че това число 768 ще се дели на 3. Но 21 не се дели на 9, така че числото 768 не се дели на 9. И всички числа, които се делят на 9, се делят и на 3, но обратното не е вярно. Да вземем още един последен пример. Например, 954. Сборът е 9 плюс 5 плюс 4. 9 плюс 5 е 14 плюс 4 е 18. 18 се дели на 3, значи на 3 ще се дели това число. Но 18 се дели и на 9, така че това число ще се дели и на 9. И както казах преди малко, достатъчно е да видите дали се дели на 9. Ако в задачата ви питат дали ли се на 3 и на 9, проверявайте на 9. Ако се дели на 9, задължително се дели и на 3.
но обратното не е вярно. Така че за 3, за 9 ще си проверявате отделно и за 3 отделно.